Опит. Опит се трупа в дълбокото. Така казват. От опит глава не боли. И това казват. Всъщност, има ли значение какво казват? Опитът ще те измокри. Не трябва да оставяме съдбата, защото ние сами можем да си помогнем. Затова сме заедно, заедно сме в бедата. Ще те държи буден късно вечер. Докато трупаме опита си, рискуваме. Там има беженски лагер. Ще има втора атака. Втора атака. Променяме се. Заставаме до вас. Опитът си трупаме заедно с вас. Всеки ден. Добър вечер, това са новините на Нова. Здравейте, в началото водите... Новините на Нова. Довери се на опита.